полека с чупките, ще прескрипеш някой прешна. В началото беше смешен, вече не си интересен. И понеже си безпогрешен в подхода си към тия путки, всяка вечер сам се прибираш и чукаш грейпфрути. Не бе, не се депресирай от тия катили. Не всички инфантили си падат по дебили. И не всяка сърма иска разговор до вкъщи пеша, щом има кой да я изпрати до хотела с кола. Повярвай, добре знае какво иска от него. Може пък да му е много дълбоко портмонето. Може да притежава фирма за кламерчета, а може би няма нищо, но му е страшно голям чепа. Твоя подкрепа ще каже, че си джентълмен. Не се разгордява агент, не ти правя комплимент. Не е на мода да си бухем, ако нямаш дебел врат. Затова тя винаги ще приема като брат. Ама и ония тарикат знае 2 и 2, защото когато му се е без с блясък ще я облече. Ще я съблече и обере ментално и духовно. И въпреки че ще реве, остава нейната любов. Но безспорно, повече от всеки е дал. Без това е безотговорна и се приема като парцал. Надменна с егоцентрична ниша природа. Така ги възпитава днешната висша мода. Долна порода, но и не я боли. Идва момента, в който на твоето рамо бърше сълзи. Тъжи, хуя държи и те прави щастлив, а ти се молиш всеки ден да е на прага на нервен срив. Уви, всяко чудо за 3 дни при първа възможност, когато и свирне ще спре да скърби. Осъзнаваш, че вечно ще свириш втора цигулка и ти писва на кура да се занимаваш с тая булка. Ети няколко съвета: дръж се като мъж, не бъди катил, бъди учтив поне веднъж. Задръж гнева и се усмихвай на проблемите. Работи си по целите и схемите, както го правят големите. Чара на мъжа се крие в това да е стабилен, финансово, духовно възвишен, интелигентен и силен. При следващия флир бъди хитрец, иначе си оставаш ебандопец на крив клец. Младец, знае, бившите сами ще те търсят, докато ти мръцкаш, те сълзите ще бършат. В живота всичко на всеки се връща и сам ще видиш как палачинката се обръща.